Здравейте! Сега ще ви покажа как се направих сама поканите за сватбата. Това представлява едната покана. Ето така. Изтегля се. В момента, в който се изтегля, колата с младоженците се движи. Какво ще ни е необходимо? Предварително един шаблон, който всеки може да се направи. Горната част представлява самата вътрешност на поканата, а долната част, това ни е обложката. Отпред и отзад. Какво друго ще ни е необходимо? Инструмент за изрязване, линия, молив, пънч за всеки, който желае, кръгче, с което да си изрежем отстрани отвора, конец и игла, синци, запалка, лепило и панделка. Откъде ще започнем? Ще започнем от самата покана. Първо трябва да решите колко ще ви е размер на самата покана. Аз това, което съм направила е първо. Реших, че вътрешността искам да ми е 9 см широчина, височина, като останалото нещо, останалия макет го нагласих по нея. Изрязваме 9 см от поканата. Аз в случая вече съм се подготвила и съм я изрязала. И оставаме, освен 9 см, остава долната част на поканата. Това, което ще направим, първо ще оформим вътрешната част. За да могат младоженците да се движат, трябва много внимателно да се изрежат, като изрязването става изцяло по края, без частта между двете гуми на колата, което всъщност ще ни бъде и връзката на нас с останалата част от поканата. Започваме. Първо изрязваме вътрешността между двамата младоженци. В моят случай има разстояние. Така. Вече тук нямаме хартия между тях двамата. Изрязваме останалата част. Не е толкова важно как ще направите самите контури, по-важно е да режете вътре в самата картинка, за да няма стърчащо бяло отстрани. По този начин, дори да не изрязвате много правилно, не се забелязва. Тук с скока на булката имаме малко затруднения всеки път. Така, в случая обикновено главата на младоженеца я правя по-ръбеста, без да искам естествено. Ако нямате инструмент за изрязване, това може да стане и с обикновено макетно ножче, макар че там ще е необходимо повече натискане и в случая пръстите доста ще ви заболят. Аз първите 20 покани така ги направих, докато не реших, че не ми е необходим инструмент за изрязване. Така, изрязахме всичко без разстоянието между двете гуми и това, което правим в момента е просто да отлепим, не да отлепим, а да отделим това, което сме изрязали. Малко е заменяло лицето на младоженеца. В случая аз към самата покана имам едно куфърче, което за да спестя съответно място, съм се го напечатала в горната част на поканата. Няма да ви показвам как се изрязва самото куфърче. След като сме се изрязали младоженците, ето по този начин, в момента те са закрепени само между, и гумите дори са отвън, само между двете гуми. Това, което ще направим следващото нещо е пънча. В случая текст аз така съм си го начертала, че когато направя пънч, моят е асиметричен, ще ми си
стигне почти до изрезката на пънча. Така от едната страна, така в другия край. И вече имаме средната част на поканата. Това, което ще направим сега, е ще оформим горната част. Това, което ни е необходимо, за да може поканата да се движи свободно, е да направим един джоб, който да е по-голям от 9 см. В случая аз съм ги направила около 9,5. За да имаме 9,5, 9,5 дори по-малко, да, около 9,5. За да имаме 9,5, аз трябва да отбележа видимата част на поканата да ми е 19 см. В случая ще го направя от вътрешната страна, за да не се вижда. 9,5 и 9,5 прави 19 см. Отбелязвам 19 см от единия край и 19 см от другия край. Така, като тук отдолу ще ми остане една част, за която да мога да залепя, когато съединя поканата. Какво ще направя в момента, за да мога да я сгъна по-лесно? Аз ще я начертая с молив и ще натисна, за да може да се получи една естествена извивка, която ще ми помогне сега по-лесно да я сгъна точно по очертанията на молива. Да оформяме с пръст, с линия, на кой както му е удобно. Ето, вече си имаме долното ръбче. След това прегъваме на още две, за да може да направим джоба. Го прегъваме до там, докъдето ни позволява. Ето това вече представлява нашата покана. Преди да пристъпим към залепването, трябва да направим няколко неща. Първо, да изрежем ето тук отвора, през който ще ни бъде въженцето, с което може да се дърпаме поканата. Като за целта аз съм се взела нещо кръгло, с което очертавам някъде ориентировъчно по средата. Малко кръгче, по-скоро част от кръгче. Изрязвам, като натискам, за да може да бъде еднакво и от двете страни да се изреже в момента. Така. Тук не стана добре. Сега ще го дооформим. Така. Аз го правя ориентировъчно, не се получават много по средата, който иска съответно може да си измери точно колко му е средата, точно колко да му бъде навътре. Другото, което трябва да направим важното е цепката, през която да изкараме колата с младоженците. Какво правим в случая? Аз предварително, ето така ще ги направя, предварително си изрязвам една част тук от поканата, за да мога да залепя тази част на плика. Около половин сантиметър, може и повече, колкото прецените, че е необходимо, за да бъде здраво. Много зависи от лепилото. Така. Го отстраняваме. И съединяваме десния край, т.е. по-скоро изравняваме десния край на вътрешната част на поканата с плика. Това, което трябва да направим е да отбележим откъде до къде искаме да ни е линията. Т.е. когато на нас поканата ни е прибрана, трябва да отбележим задната гума, вътрешната част. Отбелязваме до тук трябва да се прибира поканата. Докъде искаме да се изкарва? В случая моят текст
е някъде ето до тук. Гледам този текст да съвпада с ръба на поканата. Ориентировъчно. И отбелязвам на предната гума задната част. Така. Вече съм отбелязала двете дупки. И сега единственото, което трябва да направя е една черта между двете. Готово. Вече тук имаме процеса, под който ще ни излязат младоженците. Нали? Така ще не бъде поканата. Трябва да вкараме младоженците по този начин и да изкараме гумите. Изкарваме гумите. В момента имаме една част от поканата ни е готова. Следващото нещо, което аз правя, е да залепя поканата. В случая, който се притеснява, че с лепило ще се изцапа, може да използва двойно залепващо се тиксо, който прецени, че има хубаво лепило, което не цапа и ще му свърши работа, може да го използва. В случая съм си взела специално за хартия, което съхне доста бързо. Остава само да пусне. Така, за да не залепим поканата, вътрешната част за външната, преди да я затворя, ще я издърпам. Така, издърпвам поканата и просто вече залепям. Ако ви излезе лепило, не се притеснявайте. Предполагам, че трябва да имам тук някъде салфетка, с която просто да оберем остатъка. Лепилото, което съм се взела е на водна основа и след измиване пада. Надявам се някой да не мокри поканите. И в случая вече имаме една покана. Както виждате, но това много често ми се случва. Съм залепила повече място, отколкото съм се оставила и поканата леко стърчи. Сега ще изрежем тази част, но много внимавайте, тъй като ако вече ви е направен пънча, може да го отрежете по невнимание, а пък ако го направите след като вече сте нагласили поканата, може да захапете от текста. Това съответно са неща, с които вече съм се сблъскала и съм отстранила. Така. Готово. В момента поканата ни се прибира почти идеално, само двете точки не стърчат от текста. Какво не остава? Да пробием дупка, за да завършим конец червен, може да е тип панделка или какво друго си изберете. И това, което ни остава, е да направим булото на нашата булка. Как се прави булото? От една панделка, най-обикновена. Режем толкова, колкото искате да ви бъде булото. Аз моето съм го направила. Само да премеря. Аз гледам да са не по-дълги, от около 3 см в случая. Просто защото такъв тип на мен не харесва. Тъй като това е панделка, която много лесно се разнищва, аз съм си взела запалка, за да мога леко, съвсем леко, просто да я запечатам от двете страни. Не се притеснявайте, дори да не е равно. Булото и без друго ще го накъдрим и няма да се личи. В моята панделка обаче тук има тел в края, който трябва да изрежа. Сега, как се прави булото? Изрязахме част около 3 см. Взимаме бял конец съответно с игла. Завързваме му единия край. Аз обикновено го правя двоен, защото възлите ми никога не се получават. Взимаме, ще ни трябват и маниста, 3 на брой, малко ще ги направим. Това, което правим е да тропосваме, да съберем булото.
Така. И за да не ни излезе конеца, тъй като често се случва, тъй като ме е двойно, ще го прекарам през средата. Така. Сега, след като сме го събрали, ако нещо не ми харесва, ще го прекарам още веднъж. След като сме го събрали, взимаме в случая моя 3, тъй като толкова ми се полага по кока. 3 броя синци. Аз съм си взела прозрачни. Вие може да си вземете бели или друг цвят, червени. В случая цветата ми ще бъде в бяло и червено, но не се сетих да се сложа червени синци. Вкарваме ги до дъно синците и след това отново прекарваме конеца под булото и трябва да го изкараме отново през синците. Дори няколко пъти, ако не ви се струва достатъчно здраво, закръпено, както на мен в случая. И съответно изрязваме, след като сме ги прекарали. Сега това, което е важно, веднага, за да не се разместят самите синци, е да сложа малко лепило. В случая това лепило, което съм взела, при слагане е бяло, но когато прислагах не става прозрачно, т.е. няма да имаме проблем. Слагаме малко лепило, колкото да хване върху конеца, който сме изкарали от едната страна. Тук имам проблем малко с лепилото. Може с моментно лепило, ако с двойно тиксо не съм пробвала и не знам как става. Сложим повече лепило, отколкото трябва. Събирам го. Така. И го залепяме на кока на булката. Задържаме няколко секунди, за да застане. Остава ни да пробием дупка. В случая аз вече имам готова с куфарче. Така. Остава ни тук някъде по средата да пробием една дупка, през която да прекараме панделката или връвката за издърпване на самата покана. Само да съм направила достатъчно голяма, тъй като на мен връвката ми е доста дебела. Връвките също, тъй като съм взела един голям канап, когато ги разрязвах, за да не се разнищят, също съм ги загорила така с запалка леко в края. Дори да се получи черен ефект, не се притеснявайте. Винаги може да ги лакирате с лак или с нещо друго. Да, дупката ми не е достатъчно голяма, но аз съм и над и ще продължа да се опитвам да прокарам конеца. Има няколко варианти на завързване, които може да видите и в нета. Единият е да ги завършите в края, както аз правя, по този начин. Другия вариант е да ги завържете в самото начало
И накрая направите малки топченца. По този начин. Като аз съответно ще си направя, за да им бъдат всички покани еднакви, ще си ги направя с връзките в края. Гледам да са горе-долу еднакви. И по този начин си направихме поканата. Успех с вашите покани!